видяха хората. Измахнах се. Сега ще те направя Джесика на пух и прах. Сега ти ще видиш истинското ми лице. Ставай. Какво чух току-що тебе? Какво? Нищо! Умирай! Yes, получи ми се! Yes! Сега ти ставаш и отиваш да се крий с мене. Как ще дигна сега? Тя е много тежка. Ставай, ма! Уф! Опа! Пак станах. Кома? Нещо. Какво? Чекай, аз. Знаеш ли аз кой съм? Знаеш ли? Най-лошият ти кошмар! За втори път се получи. Сега ставаш. Наистина. Ставай. Дай си ръка. Опа! Аз ще те дигна. Уф! Мария! Кой направи? Сега ще я отвличам, ще я накарам най-късното място. Помага да им бърна. Ама в кое място ще откараш? Така, ще я заключа в хладилника. В хладилника. Хайде да ми помагаш. Нека да я Дигни аз и ти от ръцете. Трябва от втория етаж да я свалиме. Опа! Опа! Влизаме. Опа! Обувай се, ма! Обувай се! Опа! Дръж тук. Опа! Ева сега, аз да се обличам. Дръж я! Дръж я! Дръж я! Дай! Опа, хора! Опа, 3 часа! Много е! Ребята ми съседи, чакай да махне. Влез си вътре, мърло. Влез си вътре, мърло. Добре, дай се чехлата. Така, много малко да диша. Давай. И ние сега да се обаждаме на Александър и да му кажем, че е изчезнал. Давай. Ще да се обадя 089 596 21. Александрин? Александрин, да. Може ли да дойдеш при мен? При нас. При нас, да, при нас. За да направим още един кафе на Джесика. Сега тя е вътре в хладилника и ние, аз и брат ми чакаме теб да дойдеш. Може ли да дойдеш? Ние сме на втория етаж. Добре. Чао. Добре, ще те чакам горе. Чао. Нали, ние щяхме да му кажем, че е изчезнал, не запонати. Но как ви е добре, ай той идва най-накрая. То идва. Ама... Айде бе, Сандрин. Какво толкова? Сега ще ти кажа, че Джесика е изчезнала. И къде е изчезнала? Ако не я намериш за 20 минути или 15, тя ще спре да диша за 10-15 минути и може да умре така. Давам ти 15 минути да я намериш. Ама защо я скри? Какво ти направи? Помниш ли, че... О, бе, Александър, Да. тя я скри в хладилника и я задуши с възглавницата и ако не я намери до 15 минути може да й умре. Тя е в хладилника. Не. Отивам да я търся. Отивай. Да. Хайде бързо. Имаш. Няма да може да Минаха 5 минути, имай 10 минути. Да, бе. Имай 10 минути. Бързо търси я. Да, не, в този хладилник случайно? Не. Сигурна ли си? Не. Айде бе.
Джесика! О май гад! Помогни ми, какво гледаш? Джесика! Стани, Джесика! Добре ли си? Ставай! Джесика! Добре ли си? Ставай! Ей, да караме горе! Давай! Краката на гора, ли бе? Добре ли си? Спокойно, дръж се! Сега ще ти дадем вода. Дръж се! Влизай! Ела тук! Къде е водата, ма? Дай вода! Сложи я върху килимцето да не намокреме. Абе, давай сега! Тя не може да диша ти! Давай! Да не диша. Давай вода! Дай бе това! И ти умри силно. Джесика! Аз по това, Мария! Събуди ли се? Да. Сигурна ли си? А ти? Защо? Ти защо? Чувствам добре. Нати сега! Нати! Ай сега ти стой сега малко на безсъзнание. Да видиш какво е. Добре ли си? Аз какво пих? Къде бях аз? Да ти кажа ли къде беше? Беше в хладилника. Сериозно? Да. Ще си платиш, ти мърло. Ще сплати и то доста сериозно. Сега ще те събуди и ти ще видиш. Ни бояш пръшки. Сега ти ще видиш. Ставай, Мария. Така само на тая. Знаеш ли къде си ти сега? Добре ли се чувстваш? Да. Знаеш ли, че аз не очаквах това от тебе. А сега дръж на това. И ти ще умре заедно с мен. Сега ще видим. Сега ще видим кой ще умре. Нали? Ето. Не, няма да ти позволя да ме откраднеш. Най-добре. Прима тия дрисови крака. Най-накрая. Да, тя ще се поди, миличкото. Лели, колко сладко спие. Намерихте ли я? Да, намерихме я. Намерихме твоята сестра, че ти беше срещу мене. Не. Да, аз не знаех това, нали? Аз не ти чух, че ми помогна. Аз нали се отворих малко очите. Видяхте, че ме дигаш. Ти не щеш ли да ме вкараш тука? Тя ме излага, че имаш рожден ден и за да те скрием там в хладилника. Ти малка пикла! Мърло. Ти мърла такава! Сега ще ти шисковия екстеншъните. екстеншените им въшки. Сега ще ти помогна. Чакай. Така, да, пукни. Ето така малко да се пресетиш. Стоп! Ти ще ли си платиш за това? Махни за сега, аз ще се грижа. Аз буквално Ти я уби! Как може? Как може тя да ме затвори мене? И тази кръв, че си я пиш ти сама. Не аз. Добре, и сега къде ще заключим? Мисля гората. Добра идея, между другото. Добре, давай. Ама чакайте малко. Нали, тя ще бъде в гората, ама къде точно? Имаме една колиба, когато има паяци. Или пък може да На комшиите. Ама чакайте, с какво ще заключим? Ще видиш там. Там има една порта, която е дървена, между другото. Ще се изгледаш. Там малко дисла. Пико. Ма чакайте малко. Дайте и малко вода да пие така, докато... Нема, даде ли? Ама... вода. Иначе. Добре, Хайде, чекай, чекай, мамила. Ти поне мен не ме облех, че ама айци. От мен да ми. По-бързо се пътни. Чакайте, Пико. Чакай, да се обичам. Чакай, бе. Давай, какво я дигни?